Манолев. Не е лошо изпълнение и резултатът е открит. Много интересна траектория описа топката. Хубав удар, който заблуди Кавашива. Много сериозна грешка на вратаря, който на пръв поглед не трябваше да бъде сериозно затруднен при този удар на Станислав Манолев. Но струва ми се, че топката лъкатушеше във въздуха, заблуди японския вратар. И ето, че в края на краищата се оплете в неговата мрежа. 1-0 за България след гола на Станислав Манолев още в третата минута. Виждаме колко странна траектория придоби топката. Много интересно движение във въздуха. Самият удар, който Манолев опита, предвещава.